Ама ще му ходим на концерта, бе. Това не е друг. Който се дозирали. Как живнахме! О, как живнахме, да. Но днес е прекрасен ден, ден на народните будители. Честит празник, прекрасен ден, прекрасни гости имам. Малко по-късно и Мишо Кунчев идва, забравих да го кажа в началото, с нещо много интересно, за което ще ни разкаже, разбира се, свързано с българските възбудителите. Криси застава срещу мен, за да си говорим двете за книгата, и която излезе вчера, и Веселин Маринов, специалната ни среща днес. Все хубави, интересни неща, но и е първият ден след Хелоуин. Какво ти говорим, много снимки наводниха Инстаграм, социалните мрежи, и няма просто как да не покажа на нашите зрители кралицата на преобразяването Хайди Клум. Аз лично чаках нейното партия и нейният образ много дълго, защото тя абсолютно заслужено носи тази титла. Този път беше огромен палун, към който се присъедини Ято Пернати, птици, приятели, разбира се. И ще се в този направо прекрасно. Знам, че... Да, абсолютно перформанс. Имитират Иван Звездев и Кремена Халваджан, която го направи. Доколкото знам, тя се доверила на акробати от Цирк Дю Солей. Ами така изглежда, да. Да, и наистина това е била нейната идея. Знаете, че сега винаги залага нещо, което никой няма да се види. И в случая, най-малкото, съм очаквала да я видя като пълун. Но е разкошна. Разкошна. Не, тя, между другото, качи много такива неща, много снимки, много клипчета, и едно яйце имаше грамадно около нея. Яйцето познай кой е. Кой? Мъжа кой може да бъде? Мъжа и? Да, мъжа и нейният мъж Антон. Той се е преобразил на яйце. Но пък тя се е преобразила на мъжки пълун. Аз, да ти кажа честно, за нея бих се преобразил на всичко. Прекрасна е и на яйце, и на кокошка, и на... Сега, Даре, на сил може да се преобразиш, може да имаш успех. За всяка така говори. И сега и следващото момиче, което ще ви покажа, сигурно и за нея така ще кажеш. Хейли Бибър, с нея започвам, и Джастин Бибър. Те пък бяха Pebbles и Bam Bam от семейство Flintstone. Вижте какви са прекрасни. Много интересен. Ама и ме отива доста. Ама аз ви казвам, че се излезе много. Много със сладки. Аз тук долавям известна самоирония от страна на Джастин, защото, нали, той с едното око имаше проблем, дето мигаше или как беше. А, да, имаше нещо. И сега виж как го е загрил, за да акцентира върху него. Имам някаква самоирония в това нещо. Да, много със сладки. Кефи ме много. Доста са готини. Искам да ви покажа един мъж, който много прилича на Гацо Бацов. Обаче не е Гацо Бацов, да видим дали ще го познаете, но кичето е едно към едно, въпреки че имитира реален и доста успешен футболист. Колеги, моля да покажем. Я да видим. Футболистът. Футболиста. Футболиста. Не, това е певеца. Айде. А Дейвид Бекъм. Кой е това? Колко е гръб. А! Скалата. О, скалата! Кажи чест. Ама виж с екипа на Манчестър от Дейвид Бекъм. Актуалния. Актуалния. Не от едно време. Актуалния е екип с името на Бекъм. Но страшно киче. Малко и САЩ 9-4. Трифон Иванов. Горе на дебето гледа и се радва. Беше ли интересно, ако бе с панелка на Майами, нали? Бекъм е собственик там на отбор, където играе този. Да, където играе Меси. Където играе Меси, но самият Бекъм също пък се е променил. Вижте го. Там интересното е, че нали напоследък покрай документалния филм се зашумя, че той е сложил рога на Виктория Бекъм, обаче рогата в крайна сметка са на неговата глава. С прекрасната Харпър, но аз смятам, че конкурса за най-готин костюм на този Хелоуин го спечели Румина Тасевска, която се маскирала като тези каренца, които слагахме на телевизорите едно време. Така че абсолютно. Покривал. Ти си моят победител. Дантела плетене на една бива. Тя вчера беше маскирана. Вчера се беше маскирала на кокъл. Днес пак ми е маскирана на мен. Всеки ден се. Днес е качила някой друг килограм, вече не е чист скелет. Вече не съм кокъл. Абе, давай ли ти сметка понякога какво значи това манна небесна, в смисъл от някъде отгоре. Дрога на изобилието ти се изсипе и разни други арти. Много хубаво, да. Е, то е било хубаво за някои хора, ама не в България, ами и в Чехия. Става въпрос за един чешки, ще да кажа TV звезда, но една чешка гала не може да кажем също, защото е мъж. Абе, въобще не става тази работа. Чехът Камил Бартошек. Бартошек. Бартошек, пръв приятел на Мемечек. Така, Камил Бартошек, една известна чешка TV звезда. Това от началото, като го прочетох за този милион, който се изсипал върху главите на хората, някакси ми прозвуча много гадно, но се оказа, че това е един вид състезание.